кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. 5 години, откакто използва ново помещение в центъра на града, навърши Общинската организация на инвалидите в Петрич. Поводът беше и добрият момент за положителна равносметка, направена от ръководството на организацията. Това се случи на фона на прието дарение – телевизор от член на партия ГЕРБ, което дарение идва като поет по-рано ангажимент в разговор между представител на организацията и представител на партията. С председателя на Общинската организация на инвалидите Юлия Иванова говорим за първите 5 години в новото помещение за организационна дейност на клуба. Идеята преди всичко на тия клубове е хората да излизат от домашната обстановка, да се социализират. И за момента го постигаме. Идват нови хора, проявяват интерес, но честно казано, все още сме си малко, капсулирани сме си, едни и същи хора се изявяват, крепим се на грижите на едни и същи хора, но това да кажем, че може да се промени с общи усилия. Една почетна витрина, имате всички основания да подредите тук заради участията, които взимате в различни прояви, така ли? Да, да. Можем да подредим доста богата витрина, но нашите изяви са предимно навънка. Тук не знам защо, общината е много отзивчива, благодарение на тях се случват всички неща, но за изяви в града не ни търсят. Това обаче трябва да губят. Се промени. Да, трябва да се промени, защото губят. Какво си пожелавате? На първият юбилей, 5 годишен. На първия 5 годишен юбилей си пожелаваме здраве, за да се случва всичко останало и да продължаваме напред. Приемате дарение сега? Приемаме дарение, да, от партия ГЕРБ, един телевизор. Ако има как, може да се покаже. Да, лично от господин Станислав, как е фамилия? Терзиев. Да. Не знам как реши точно днеска, как реши на тая 5-годишнина, но се получи идеално. Благодариме много! Вярваме, че на сцената на общоградските тържества в бъдеще ще виждаме и участието на колектива на Общинската организация на инвалидите в Петрич, каквото желание вече е заявено. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.